Hello! Някой чува ли ме? Ще изготвим едни много лесни канелени рулца. Суха мая. Бъркаме. Си направим едно пладенче, но яйце. И ще си затоплиме мляко. Добавяме право в средата, без супени лъжици, бяла захар. И лека по лека започваме да оформяме. Вижте какво е лепкаво. Да си почива за 10 минути. Поръската, а именно 40 грама кафява захар и 30 бяла. Една супена лъжица канела. Хубаво всичко това се разбърква. Мекото на сълце намерявам. Окей. Тук ще го стабилизираме още повече. Уникално тесто. Вливаме отново. Чакаме да се увеличи в обема си и ще ги печем. Финално осветление нашето тесто. Тасалата през тасало. Ще си го размачкаме в... Ще си сложим. Да си го тесто. И да поръсваме нашата... Почваме от тънката част. Ако да бухнат нашите кифлички, слагаме да се пекат. Ями! Си тук е една нова готина чиник. Без коментар. Да приготвите същата рулца у вас. Много лесно, не много бързо. Ти си човек.